Здравейте, приятели! Как се развиват есенниците? Как да се справим с изжълтяването на някои посеви? Тези и други актуални въпроси разискваха фермерите на техническата среща в Пловдив, организирана от Меди Плюс Р тази седмица. Камен Гевренов и Красимир Кръстев с конкретни съвети към зърнопроизводителите. Чуйте предаването днес! Близо 100 земеделци от Пловдивско участваха в семинар, на който Мария Рангелова, Камен Гевренов и Красимир Кръстев направиха анализ на състоянието на есенните култури и дадоха препоръки за справяне с ефекта от неблагоприятните климатични условия. Вегетацията на пшеницата продължи твърде дълго през есента. Значи, бих казал, че до началото на декември, ако не е до средата на декември, продължи вегетацията. Знаем, че вегетацията продължава при средно дневни температури от плюс 5 градуса. Такива температури имаше за доста дълъг период, което на практика доведе до продължаваща вегетация и голяма част от посевите са в едно твърде напреднало състояние, да не кажа в период на фаза на братене. Значи това, което предстои да се направи, тъй като вече има посеви, които действително са в тая фаза, голяма част бих казал са в тая фаза, а има, се забелязва и в Южна България, тъй нареченото изжълтяване на посева или пожълтяване на посева, което беше типично преди две години също през есента. Това, което е важно да се знае, изжълтяването идва от факта, че вегетацията на пшеницата е продължила дълго и няма достатъчно налични хранителни вещества, които да хранят растението. Тая причината, която налага да се започне на време подхранване, а още по-добре да се извърши онова нещо, което ние препоръчваме, използването на рецептите на Хеминова, а фазата, в която ние препоръчваме нашите рецепти при пшеницата за високи качествени добиви, е край на братенето. Така че в зависимост от племенната ситуация пръскаме с акурат Фокстрот, Хем3Б или Хербафлекс и в тази комбинация също тая рецепта, че включваме Импакт 50 мл на декар и Амалгерол 300 мл и микроелементи за житните култури в доза 100 мл на декар. След пръскането на тази комбинация за дни изчезва и жълтяването, пшеницата придобива отново наситения си зелен цвят и така продължава до края на вегетацията, което вече ни гарантира, че ние при всички случаи ще получим един качествен посев с високи добиви и качествена продукция. Миналата година много фермери останаха доволни от рецептите на Хеминова при царевица и свърчоглед, които им осигуриха висок и качествен добив. При царевицата Хеминова България и Румъния препоръчва на българските земеделци Хемнико пакет, който включва 21 мл Хемнико на декар плюс 60 мл Амалгерол като прилепител в случая и по време на вегетацията Амалгерол в 300 мл на декар плюс микроелементи за царевица или мултипъл. При пропуски или недостатъчно торени с азот препоръчваме Хемнико пакет плюс Амалгерол плюс Вертекс Хай или Фулур. Като Фулура се внася точно преди измитляване в доза от 1 до 2 литра на декар с самоходна пръскачка. При слънчогледа за постигане на високи качествен добив препоръчваме използването на комбинация от 2 листни тора с биостимулатор на Амалгерол, а именно Бола плюс Кудос или Бола плюс Хайфос плюс Амалгерол. За набавяне на основните хранителни вещества, включително и азот, фосфор, калий и микроелементи, Хеминова България и Румъния препоръчват Амалгерол, Бола и Фолиер екстра.